всички! Аз съм Мартин Иванов. Ако искате се абонирате за мен, ако ви хареса клипа. Сега започваме. Тук за... Добре, така. Аз вие майстер на Дима. Мартине! Да, стигнете си. Мартине, ти къде си, бе? На 2. Я виж, Мартине, тук ли си? Да. Виждаш ли някакъв дето подскача? Къде си? Ти си срещу мене. Къде си ти, бе? Ти си къде си 0420, нали? А той Мартин с... Аз подскачам. Това ти ли си там горе? Ето ме, аз подскачам. Браво, Марти, аре, идвай при мене. Ела ти при мене. Аз ще дам диаманта на братва. Имам още 2. Мерси бе, Криси. Така сега ние ще играме тим с Криси. Обаче накрая аз ще победа. Той ще остави. Чули, Марти? Така. Накрая, като избиеме всички, се биеме аз и моя приятел. Да, само че знаем да виноват аз ще победа, защото той ще остави. Но откъде се знае? Никой нищо не знае. Сега ние ще направим тим. Така, Марти, ти гледай зад гърба ми, ако идва някой да ми казваш да се обръщам аз докато идвам. Идвам, Марти. И всяка само да си взема неща от честовете. И така, сега си слагам броня. Колко е тая броня? Така, идвай, Криси! Чакай, идвам, бе. И аз идвам. Не, ти не идвай. Обаче, благодарението, че сега не му лагва, докато снима е мое. Така, здрасти! Ела тук е моето. Айде, дръпни се отпред, че ще имам без да искам. Не бе, Бождаре. Я ви какво имаш в честове. Взимай ги тия работи, бе. Бождар Ангел. Аз Бождар Ангел. Видяхте ли? Хвърлим даймонд, братва, ако можеш. Ама нямам 2. Имам само една. Руси. Добре, малко ще да спа. Само Бождар Ангел само иска да удара Мартин Иванов, обаче аз не искам. Да, ти дам броня, бе. Мартине. Аз имам. Да, ти дам хубави панталонки, нещо да ти дам. Има и там един, само и това е последния и се бием аз ти чудя. Сега ще види аз като ще воровичкам болата. Има някаква кокошка, която на 100% ще ни изнасили. И той лучи има даймонд брат. Не. Гледай по клипа, ти виж. Добре, аз съм към един друг остров. Имам Марти. Ти ела. Да, гледай даймонд брат. Така, кокошка срещу човек, кой ще победи? Кокошката. Те са ти? Не, кокошката просто гледай. Сега виждате аз как ще отида и ще убия и двамата. Те се убият славно. Ела, Мартин Иванов, ела тук и ми помагай, Мартин. Мартине, бе! Той е на мит. Аре, бе, Мартине, помощ! Да, бе, ти. Ти не ми дай даймонд, братва, така че... Ще ти дам, айде, идвай! Аз вече съм готов с броня. Добре, ще ти дам даймонд, брат, бе, идвай! Аз отивам в салона да Кокошката ще го убие, хора. Кокошката! Няма да се. Ако четвърте са Марти като си тръгна. Кокошката си мислех, че умря. Не мога, ще го убие. Да, бе, Майнкрафт. Ушки про. Не може да хуя. Сигурен ли си, че не си? Тя да ни бъла. И така. Нападни го в гръб, Марти. Нападни кокошката в гръб. Убили човека. Убия в гръб кокошката. Ще му убие. Добре, аз нямам дърво. Аре! Ще намериш нещо. Аре, удари. Стига си ми пал, Бождар Ангелов. Удари, Браво! казах ти Умря среди една кокошка и заради тъп. Казах ти удари, той е. Така. Сега Марти
ти се пише по месенджер. И така, това ще е всичко от мен. Абонирайте се, харесайте видеото, не забравяйте да коментирате и чао! Кокошка ме убива! Какво ти казах, бе? Не, ударя! Не се прави като Жоко, а удари. Удари. Удари, защото И това от мен е всичко. Абонирайте се, ако искате.